Представям ви чисто нови топ апартаменти под наем в Овча купел. Идвай да ги разгледаме! Всеки апартамент е направен с индивидуален подход и мисъл, а празните стаи в тристайните ще бъдат обзаведени спрямо нуждите на наемателя. Имаме голям асансьор и модерни общи части. Имаме чисто нова сграда, паркомясто към всеки апартамент. Имаме тристаен с самостоятелен вход, подово отопление в целия апартамент и двор. А тук имаме прекрасен двустаен апартамент с панорамна гледка към Витоша. Всичките апартаменти са с тераса, садомиялна и климатик. Апартаментите са чисто нови и чакат своите първи наематели. Обади се, докато още можеш да избираш.